Кажи здрасти. Здрасти. Оле, каква мръсна циганка. Мале, каква мръсна циганка, мазга. Ще ме слушаш ли? Слушай. Слушаш ли? Да. Сапун, скапан, българин си, не знам къв си. А ти къв си, циганин ли си? Много ясно да ти пикам на слушалки. Да чукам майка ти, копанче. Може ли? Искаш ли да бъдеш прехранен? Айде. Кога ще идваш да ме биеш? Утре. За дойде ли една дъртата курва да я отрежа краката и да престане съществуването, а? И след това като я вкарат в инвалидната количка да я бутна по стовите и да умре, да приключи, а? Искаш ли? Така, прас с мъчетото, май не спира да съществува. Ба ти ли си добра? Аз ли? Не брат, много пико. Да не се показва този мангал да не му иши един шамар през монитора и да го забия в стената отзад. Под камера ти на мен ли бе? Айде, ела да си говорим. Покажи ми педала веднага, дръпни настрани така слайд да видя педала. Какво става бе, педал? Вие ще гоня щеп се отзад. Ще ти фарам очите и носа и ще ги вкарам вътре. Аз ще вкарам на майка ти. Ти нищо не мога да вкараш, моето момче. Ти си 1,10 на 7 години, май не идваш тук и ми се правиш на отворен. Ей, педалче, слушай ме сега. Ще те взема, ще те нарежа, бати, ще те пусна в месарския магазин за продан. Но ти много филм си гледал, бе, наркоман. Ама аз не гледам филми, аз съм режисьора, моето момче. Кога, бе? Че не помня. Не помниш? Питал на дъртата курва, дете качих порно клипа и изкара милиони от мен, а? Е така на маста. Прас. Ти тикаш на него, брат. Да. Какво викаш? Викам, не съм. И чак имаш някаква грешка, не знам с кой закачавам, а сега за първи път се срещаме. И вие сега ти почваш да закачаш нас. Ей, то педал, червеното. Ще го смажа от бой. Аз? Ма не ми вика и аз. Не ми вика аз, защото дебелите ти пръсти ще си ги изпеча на скарата и... Айде така ще ги схрускам. Ама брат, ти не си добре се храни, сега за първи път с себе се срещаме. Ма моля, я питай този педал с червеното. Я питай педала. Ти си педал. Не, аз не съм педал, аз съм този, ще те завърви с теб се обрата и така. Бум и ще стане късо. Аз след така ще го набия на майка ти в стати и на тебе. Ма няма да ми викаш какво ще набиеш, бе, братле. Ти не можеш да набиеш, разбираш. Но една дъртата курва, като я фана, вата ще разчекне, разбираш. Е така ще дърпам, докато ни разкъсвам. Абе, чакай, моля ти кажа нещо, брат. Кажи, няма да ми викаш брат, ще ми викаш тате. Чапа, тата. Тате. Наркомана ти, не. Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Няма да ми говориш така, букук. Уважение и респект, за да не стане обиро вас. Под камена, сега ще съм на полицията и какви работи използваш наркотици. Айде. Стой така. Арде. Ма той те снима вече. И? Кога ме снима? Откъде си бе, Путка? От Пловдив съм, за 17-ти път. От Пловдив. Да не ми прати чуния мангалите сега да ме трепат. Ще ги убия всички. Няма, я давай, чакай. Виж на полицията, брат, ако ще лъжеш. Давай. Овали се на полицията и кажа заплашат ме по интернет с убийство. Момче, полицията работи за мен. Работи за майка ти. Ти е за мен, нали? Айде, давай да чувам. Но ти къв си да чуваш, бе, негодник. Бат, ще ти отрежа слонината. Ама ти с Буковък имал ли си работа, бе? Кой? С Буковък имал ли си работа? Кое? С Буковък. Кой то? С Буковък. Аз къде знам какво е това, бе? Имал ли си работа с тях? Чакай. Село Буковък. Село Буковък, бе, брат. Село... Бате, вие сте луди, не съществува такова село в Google. Ма нямал съм съобщо, а? Абе, Буковък, бе, брат, как да не съществува? Добре, не съществувате in the maps, brothers, така продължаваме.
Айде към Плевен, момчета, хайде към Плевен. Не, мерси, брат, аз съм в момента в чужбина, няма как да дойда в Плевен. Сега в чужбина ли сте и двамата? Она дъртата курва зад камерата. А? Ти си добре, а? Гърлото. Ще ти спори кръвта, брат. Путка майна, вече не може да се търпа, поне си излез от този сайт, сега ще блокирам. И как ще ме блокираш, ми е много чудно. Да, мънг слушай да е, мърша бой с мърда геймстик бяха. Ей, голям си. Откъде си? От Пловдив ти? Геймър пак. Къв геймър, ти утре си, бате, аз влизам тук, псувам ги и ставам. Това е. Мога приличаш на един роската да е. Не. Нищо общо с такива педали, брат ми. О, добре, тук ма изкейф. Да не би да Слави да ти е съсед, нещо такова. Слави клаща, нали? Толкова им беше съсед за закуска. Пръс, педала трябва да умре! Добре, той за какво прави така, бе, брат? Мъчи лапитата там за някакви педераски 718 хиляди или колко абоната имаш? Секунда, брат. Чао. Как е, брадърс?